на 19 февруари, денят, в който почитаме апостола на свободата Васил Левски. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и съм ваша компания във времето до 18 часа. Сега вижте какво сме ви подготвили днес. В петък във всеки следобед с Криси ще видите кои са кинопремиерите тази седмица в Операция Кино с Димитър Дринов. Какви са новите модни тенденции в абитуриентските тоалети, ще разберем в рубриката «Стил и цвят» от дизайнера София Борисова. Теория на конспирацията, мистериите около тайнствените археологически разкопки в Странджа планина, в търсене на гробницата на богинята Бастет. 30 години от изстрелването на първата орбитална космическа станция МИР. За българския принос в изследването на космоса, директорът на Института за космически изследвания и технологии, професор Петър Гецов. В рубриката ни лица посрещаме приятелите Енчо Керязов и Йордан Йовчев за петото издание на спектакъла «Нощ на звездите». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Заповядайте в нашата страница в социалната мрежа Facebook. Откривате ни като всеки следобед с Криси, изписано на български. Там е мястото за коментари и предложения за това, което искате да ви покажем в предаването. Пишете ни на нашия имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Петък традиционно по това време е време за кино и Операция Кино. Както разбрахте и от новините, Митко Дрино вече в студиото, за да ни представи заглавията тази седмица. Здравей, добре дошъл! Здрасти! Как си? Добре, благодаря. Както винаги, добре се чувствам при вас. Добре, радвам се. Да хващам, ако искаш, първия филм за лентата и да действаме напред. Добре, за... Аве Цезаре. Аве Цезаре на брати Коен. Споменахме го миналия път, между другото, с него се откри Берлинале. Просто с две думи го споменахме, защото тогава не го бях гледал. Ама няма нищо общо с Цезар. Така въвежда в заблуждение това заглавие. Ето... Да, принципно няма нищо общо. Това, с което има общо е, че е поредният шедьовър, поне за мен, на братя Коен. Споменах им няколко пъти, за мен това са най-добрите такива кинорежисьори и сценаристи, защото те сами си пишат, работещи в момент. Нека да кажем, американците имат една дума, тя е английска, нали? Filmmakers, което носи една така един повече смисъл. Не е просто режисьор, те са филммейкъри от до. Сами си монтират и филмите. Работят с най-добрия оператор на света, Роджер Дикинс, който пак им снима този филм. Само това не правят да си ги снимат, но всичко друго е при тях. Затова най-добрите филммейкъри живи и само Мартин Скорсезе може да се... Долавям ли ирония в това, което говориш? Не, защо? Защото аз видях трейлера, сега ще го видите нашите зрители. Чакай сега, това да, е ясно, не дей да подценяваш изкуството, само защото е смешно нещо, добре. Не значи, че е лошо. Ако искаш да го видим, понеже да го спомена, добре. Bless me, Father, for I have sinned. How long since your last confession, my son? 27 hours. It's really too often. You're not that bad. Here at Capitol Pictures, as you know, millions of people look to us for information and uplift and, yes, entertainment. And we're going to give it to them. And action. An army of technicians and actors and top-notch artistic people are working hard to bring to the screen our biggest release of the year. Hail Caesar is a prestige picture with one of the biggest stars in the world, Baird Whitlock. A truth we could see if we had, but... If we faith, cut. Mr. Mannix. What's up? The director can't find Baird Whitlock. Somebody slipped it under my door. We have your movie star. Gather $100,000 and await instructions. Говори, Мите, говори сега е момента. Чуваме ли се вече? Чуваме се. Ало? Сега, понеже нали попита, що се казва Аве Цезар, с две думи, филма се разказва за един човек, казват му фиксър, който идва от английското фикс, който поправя проблеми всякакви. Той ръководи студиото, имат над него шеф, но той е назначен да се оправя с проблемите в студиото, с всички звезди по това време, в 50-те години, златната ера на Холивуд и на студийната система, по-важно, защото това е много важно за студиото. Един от най-големите филми, които снимат по това време, най-големия всъщност филм, днешните блокбастери,
който ще издърпи всички останали, се нарича Аве Цезар, Джордж Клуни в главната роля, той е от най-големите звезди. И така един от по-малките линии в сюжета, но така по-малки, но все пак основни, е, че той бива отвлечен от група, които се наричат бъдещето. Много, много е важно, много интересно кои са тези хора, които го отвличат. Нещо да казвам, много е забавно, свързано и с онова време, 50-те години. Нека да кажем така, ще издам много, ако кажат какви са, но с гонението на комунистите е свързано. Много, много често... стана ясно, че те са може би някакви комунисти, но са важни какви са, според мен е много, много любопитно. Няма да казвам повече, защото наистина не искам да издавам. Искам да адресирам това, което ти каза. Абе, виждам го това, че нещо смешничко не изглежда много като класически, нали, филмов шедьовър, както казах в началото. Братя Коен са известни с две неща. С такива безкомпромисните си неонуари, криминални филми, изпълнени с насилие. Още първият филм става абсолютен хит. Blood Simple, феноменален филм. Фарго, знаеш, няма място за старите кучета. Тези филми са им наистина така по-известните, шедьоврите, дето ти очакваш. Но те също така имат и Да отгледаш Аризона с Николас Кейдж, който е страхотен. Големия Лебовски, абсолютен шедьовър. Имаме приятели, с които се шегуваме, че всъщност Големия Лебовски е доказателство, че съществува Господ, защото такъв бисер просто не може да бъде, не може да се роди просто ето така. И много, много интересно накрая на този филм има една много, много хубава сцена, в която той финала, точно как името на братя Коен се появява като режисьори. Според мен те най-накрая адресират собствената си божественост. Те признахме. Религията при тях е, те са от еврейски произход, както може да се досетят хората от името им. И много, много интересно наблюдение имат този път. Филм Аве Цезар е за един римлянин, който видяхме Джордж Клуни в костюм, който се сблъсква с Исус. Общо взето прави се с паралел, да кажем, с Бен Хур, който е един от така, не шедьоврите, но има заедно с Титаник и Властелина Завръщането на краля, мисля, че много дълго време държа рекорд за най-много Оскари. 11. Води се тотална класика. И сблъсъка с на героя му с Исус, той като шеф на студиото Джордж Бролин в главната роля, беше събрал всички такива големи религиозни такива представители на големите религии да кажат дали този филм с нещо ще обиди всяка една от отделните религии. Жестока сцена. Братята са просто не надминати в този тип хумор. Друг много важен елемент за филма е, че пак който според мен може да отблъсне масовата публика, е, че е предимно така обяснение в любов към киното и от ерата от това време. Всяка една сцена е конкретно ориентирана я към жанър, я към някаква позиция. Имаме всичко е като отделни сюжетни връзки. Каубойските филми по това време жестока. Музикалните, мюзикалите, знаем, това е на американците любим жанр, с Чанинг Тейтъм, уникална роля в една сцена. Така, в класически танци, например, монтажистите, и не е просто нали, адресират монтажистите, ами имаш сцена, в която Франсис Макдорман, която е съпруга на един от двамата братя, не съм сигурен точно кой, която е велика актриса, тя просто не е монтажистка, ми е олицетворение, но едно време жените, не знам поради каква причина, те били са потиснати, това няма да го кажа, не им се дава възможност да се изяват. И повечето така се ориентират към тази професия. Много добре е била застъпена сред женското слой. Не могат да станат режисьорки, но стават монтажистки. Ето такива древни елементи, които нормалният зрител може да му дойде в повече, но хората, които обичат киното и имат поглед на индустрията, според мен ще се изкефат на макс. А пък журналята ще се изкефим на макс на Spotlight. Yes. Нали така? Еми, сега ще видим. Шест номинации за Оскар, обещаваш да звучи. Ако го наплюя, какво ще каже? Сигурно съм, че не, ще го наплюваш. Не, аз толкова се радвам, че днеска хубави думи ще говоря за киното. Spotlight много закъсня. Излезна по пиратските киносалони, нека така го кажа. Ужасно се разочаровах. Реших в крайна сметка да го пуснат. Страхотен филм, гледах ги преди две седмици. Наистина адски много ми допадна този филм.
Разкажи, гледаме ли трябва? Ще го видим паралелно така, на да, паралелна добре, реалност. Сега не мога къде да го видя. Не знам, отзад. Няма значение, аз съм го гледал, шегувам се. Не знам, пуснаха ми. Добре, да. сега ще разсейвам. Значи, така, радвам се, че го пуснаха, защото наистина е от най-добрите. Това, между другото, е трейлър на любов. Другото. Това от миналата седмица. Много се радвам. Нека да кажа две думи и пак се върна за Spotlight. Много ме беше яд, че не успях да кажа две думи за него. Миналия път пак нямахме време и пак на тъгътък. Това е любов на Гаспар Ноэ, последния филм. Гаспар Ноэ, ти можеш да го знаеш, с един потресаващ филм във всеки един смисъл на думата, включително и за качество, Необратимо с Моника Белучи, може би го знаеш, който действието се развива назад-напред. Първо виждаме финалната сцена, какво се случи, след това се връщаме преди Мементо, ако си гледала на Кристофър Нолан, по същия начин. Много добре, драматургично. Просто спри да ми задаваш въпроси. Добре, няма. Гледай го. Интересен филм. Той е известен и с това, че има една 14-минутна сцена, в която изнасилват Моника Белучи. И е просто феноменално. Той е ужасно провокативен режисьор. Има страхотни филми. Това вече е Spotlight, нали? Да. Вижда му само да завърша. Този любов е порнографски ориентиран филм. Има стоиска кръв и сперма, с извинение, както самия режисьор го казва. И става въпрос за човек, който си припомня една от най-големите любови в живота си. Сега Spotlight. Скачаме, може би от любов, готин паралел. Основното нещо е, че историята е вдъхновена от истински случаи. В Бостън свещеници, които насилват деца. И разследването на Бостън Глоб, четирима-петима журналисти, които тяхната рубрика се казва всъщност Spotlight, която се занимава с разследваща журналистика, попада им този случай за насилване на млади деца. И се оказва, че не е просто единичен случай, ами е повсеместно разпространено не само в Бостън, а и в цялата католическа църква. Имаше един момент, който се споменава в филма и аз бях така доста изненадан, че всъщност е признат психологически такъв, някаква девиация сред свещениците. Те, нали, някои там като са необречени, как се казва, на безбрачи, да, обед за безбрачи и се появяват някакви такива. Та този филм го адресира това нещо, но не очаква тази пикантерия. Всъщност това е класически филм и за журналистика, както ти каза, ще се изкефиме за разследващата журналистика. Всичко е изключително просто. Как те се хващат и тръгват по нишките на една история и как разкрива тази конспирация и как църквата отказва да признае това нещо. Просто размества свещеници наляво надясно и най-накрая най-отговорният човек, кардинала, го пращат на най-високия пост в Ватикана, един вид да ева за добре свършената работа. Може би, ако не си го гледа, си го чува цялото кралско воинство с Робърт Редфорд и много мразам най-известните имена, да не мога да... Нищо не случва се, ама аз като не съм ги гледал, не мога да ти помогна. За това, за Уотергейт, които двамата Удвард и забравяхме от другото. Са им имена, като забравя. Ето, сега като забравя, има и всичките. Поред. Един от така еталоните за филми за разследваща журналистика. Последните години интересен филм за този така отрасъл на журналистиката, който вече го няма. Те вестниците умират. Беше Зодиак на Дейвид Финчер, който разследваше за известния сериен убиец. Там беше много любопитна как, че всъщност сериен убиец може да ти открадне живота, да ти вземе живот повече в един начин за обсесията. Но тук няма това нещо. С най-чист, прост език, без някакви претенции за вижте ме как движа камерата, някакви супер мизансцени, сложни, като да кажем Ревенант за връщането. Просто и ясно. И много хора не го харесват. Знам, че бързаме. Много хора не го харесват, защото бил като телевизионен. Това не е верно. Не вярвам този филм някой да го гледа на кино и да остане разочарован. Мисля, че ще го гледам. Да, гледай го. Ще се радвам. Да, да имаме за какво да си говорим. Да. Дай съвсем набързичко за детското предложение тази седмица. Сава, сърцето на война. Добре, защото и то ми привлече вниманието. Струва ми се готина история. Две предложения. Едното е за Барби. Барби, да. Барби, това не го споменавам. Ама аз мисля, че него ще избереш. Виж как се казва, това е ужасно. Значи Сава.
Какво да ти кажа? На последно време родните разпространители се научиха така да си пускат по една подобна анимация седмично, защото се гледа един вид, покриват си бюджета за други филми. Аз принципно съм скептично настроен. Този не е от още. Естествено, анимацията не е на най-високото ниво, което сме свикнали да гледаме, нали, от големите студия, да не ги казвам. Това, с което така на мен ми харесва, е, че има въображение в него. Ето сега в трейлера, нали, който виждат зрителите, като излезне всъщност вече в гората, като дойдат чудовищата, идват едни маймуни и нападат. И главният герой трябва да ходи, да се учи и да търси начини, в които да спаси своето селце и своята майка. С вълчицата тя му става другар. Това, което всъщност исках да кажа, че има въображение, вижда се в картинката, света, в който рисува. Не е някаква простовато, е триглавата маймуна, героите са интересни, локациите са готини. Тоест това може да те избави малко от леко схематичния така, сюжет, който, нали, може да си принуден да изтърпи заради твоето детенце, но визуално може да те привлече, да го изкараш без проблем. Има закачки за големите, ето като го развърта другия си приятел един. Аз не знам какво животно, ето след малко ще го завърти, има такова. И моя розов джедайски меч има поп-културни такива препратки и закачки. Смешен, детски е, да, детски е, но е така визуално не е от най-бедните. И това е плюса, който мога да кажа за него. Добре, благодаря ти много за днешната операция. Добре. Кино. Беше доста умерен и хареса няколко филма, така че хората могат да ходят и да гледат. Добре, благодаря ми те. Сега продължаваме обещано с ценните съвети на София Борисова за всички дами, на които им предстои абитуриентският бал. Как да бъдем модерни и красиви? Чуйте съветите на топ дизайнерът на България. Официалните рокли този сезон на лято 2016 са модерни, по-пъстрите цветове. Естествено, черното в комбинация с бяло, бежово или тъмно-зелено си остава така класика, но пък, ако изключим него, модерни е емералд, модерни са цветовете опушените, които са леко в бежово, капучино, телесният цвят естествено се завръща като модна тенденция за тази година. Карамеления. Въобще една пъстра ферия ни очаква през лято 2016. Дължините са над коляното. Минито, както знаете, то е една класика, но така малко е пренебрегнато от световните дизайнери тази година. Повечето тоалети са в разкроена линия, тип Мерелин, с доста богати многопластови поли и дългата рокля, която е вечната класика, с един елегантен шлейф. Разбира се, зависимост от телосложението на дамата, има тоалети, които са в А-линии, подходящи естествено за Виенския бал. И другите, които са тоалети, те са изцяло по тялото прилепнали, секси, женствени. Въобще женствеността, сексапила е на пиедестал. Основните материи в сезона 2016, те са много финни, много прозрачни. Естествено, има граница до сексапила, до глутата, но пък те са втора кожа. Много, много финни, много дизайнерски, защото цялата ми колекция Fashion Diamonds е създадена от много скъпи дизайнерски материи, с които работят световни имена в модата, като Елис Абзо, Хейр Мурад, Валентино. Въобще много съм щастлива, че мога да се докосна и аз и въобще моите клиенти в България, извън нея България, с материи уникални за сезона лято 2016 и материи за 2017. Сега е разгара на сезона за абитуриентите. Аз като тяхен консултант, дизайнер и също така и моите консултанти ги насочваме към избора на правилната линия, силует според тяхното телосложение.
Някои избират къси, повечето прибягват към дългата рокля, която е официална, секси, жествена. Въобще така търсенето е в различни цветове, различни модели, идват разбира се, с много идеи, с много снимки, но след като пробват една, две, три рокли, вече въобще по някой път това, което те са си мечтали да бъдат или са избрали, тръгват си съвсем различен силует. Русите момичета и момичетата с бяла кожа не трябва да прибягват към много светли цветове, бяло, екрю или телесно, защото то се слива с тялото, с кожата им и не изпъква и не стои добре. Те могат да изберат, например, емералд, това е едно изумрудено зелено, както могат да изберат нюансите на червено, на малиново, на огнените цветове. Конкретно искам да ми покажеш, понеже видях изумруденото зелено отзад. Това да, ли е? Да, покажа, да. Това е емералд. Той е зеления цвят, който отива и е подходящ на русите момичета, на момичетата, които са с бяла кожа. Виждам, че задната част на роклята е по-дълга. Влачи ли се? Да, влачи се. По принцип има шлейф, който след училището, когато отидат в ресторанта, той се повдига с едно скрито копче, за да може да танцуват. Защото ти знаеш, това е най-важното за една дама. Да бъде с туалет за червения килим, но същото време в ресторанта просто да бъде удобно, за да може да танцува и да се весели. Добре, покажи ни още модели и цветове, които са подходящи за светлите момичета. Зелена рокля. Тя е от дизайнерска материя. Много ефектна, леко разкроена в долната част. Стои много добре и на момичета с малко по-голям ханш. Тук в горната част е бюстие. Всяка една роза в тази рокля в горната част е направена ръчно и е зашита. Тук чашките са вградени и не се предполага носенето на бельо в гърдите. Така е, във всяка една рокля, съобразено с бюста на момичетата, се вграждат специални сутиени, които предполагат, че няма смисъл заради гърба, който е изчистен и който е гол, да се слага сутиена. Добре, искам другите светли рокли да видя. Една по-къса дължина. Ето тази жълта е една от любимите ми в колекцията. Тя е много ефектна, много е лека, тъй като цялата колекция е направена от уникални материи и всъщност всяка една рокля, макар че изглежда обемна или разкроена, тя е много лека. Ти самата можеш да се увериш. Така и много пролетна и свежа. Така, да. Естествено, пак е с един уникален гръб, който е прозрачен. Въобще в тази колекция залагам изцяло на ефектния гръб, на женствеността и на сексапил, на девойките. Още какво ще ни покажеш? Ще ви покажа бежовата гама. Още една къса рокля, която е типичната Мерилинка от естествена куприна, е с 3D дантела, която е актуална за тази година и с един елемент, който е обшит изцяло в кристали. Отново ръчна изработка и всичко. Да, ръчна изработка и е много кукленска роклята, който има слаби крака, има хубаво тяло, може да естествено да отиде на бала с тази къса рокля. За момичета с тъмни коси ли са подходящи? Да, макар че и на светло кестенявите момичета стои също много добре. Това е една от любимите рокли на моята дъщеря, която също и предстои бал. Няма да бъде с тази, но така и е любим модел. Стои добре. Много ферична, с много пластове куприна. Тук в тази рокля мога да ти кажа, че има 11 метра куприна. Не зная къде, но наистина е така. Как изглежда гърба, да видим? Гърба е доста ефектен. Копчета, много копчета. Тук, който се затваря. И всъщност е само тази финна дантела, когато се облече, този тил не се вижда. Ами дантелата, ефектът тук е, че стои като татуировка.
Когато са така доста по-дълги в задната част роклите, с много високи обувки ли трябва да се носят или могат да изберат момичетата и по-ниски? Ами при нисичките момичета е малко по-проблемно, защото трябва, макар и да не са се качвали на високи обувки, просто трябва да потренират и да се качат на високи обувки. Но при високите момичета, там вече когато е дълга роклята, може и да обуят едни удобни пантовки. Но за съжаление, повечето момичета, както и моята дъщеря, не са обували толкова високи обувки. Сега им е доста трудно, но наистина имат един или два месеца да потренират малко. Една официална рокля стои винаги добре, когато обувката е на ток, независимо дали той ще е 5, 7 или 12 см. Туалетите, които имат ефектни дантели с камъни или с кристали на шити, трябва много да се внимава с подбора на бижутата, защото някои от тях са затворени, самите рокли догоре, и на тях им отиват едни дискретни обици, които са естествено с цвета на кристалите върху самия туалетов шит. На други, естествено, когато има бюстие, което е така доста секси и е изчистено, тогава вече може да самата дама да позволи да си сложи едно колие или едни голями масивни обици. Но когато се сложат много аксесуари върху себе си, един туалет се облече, просто вече се размива всичко това върху дамата, върху погледа на един човек, който погледне една дама, и която е облечена с ефектна рокля. И в нея има толкова много бижута, чантата е доста обшита или натруфена. Тогава акцента естествено се губи от туалета. Виждаме и една класическа рокля бюстие, която е много красива. Да, това също е една от любимите ми рокли. Материята е много фина, самата тя е пак дизайнерска, обшита и избродирана с тези черни елхички, както аз се шегувам. Обшита е с кристали, в същия цвят, в черно, и е много подходяща за абитуриентките, тъй като тя също е много лека, много ефирна и в същото време младежка рокля. Как се задържа обаче след като няма презрамки? О, това вече е техниката и магията на дизайнера и на моделиера. Ето я, отзад има леко отворен гръб, но пък отпред е с бюстие, което е изработено по специален начин, за да може да прилепне до тялото и да няма абсолютно нужда от никакви презрамки. Класика, като че ли по време на абитуриентските балове, са черните рокли. Кажи ми какво предлагаш в този цвят. И в моята колекция има доста черни рокли с различни кройки и силуети. Например, но интересна рокля е тази, която... Ето я, тя е черна, но е много секси и наистина този модел е за перфектната фигура, тъй като тя е с панталонки къси отдолу и тук вече краката са голи. Разкроена, обшита е с кристали. По същия начин гърба е доста отворен, но една ефектна абитуриентска рокля. Няма как девойката да остане незабелязана с тази рокля. Наистина е така и просто ще бъде по-различна. Други варианти в черно. Виждам комбинация и с цветя. След това ще ни покажеш. Това е една черна, много семпла рокля, която има само един акцент отпред. Можем да кажем, че бижуто е тотално изключено. Тя не се нуждае от бижута, просто се нуждае от едни семпли обици от същите кристали. Прилепнала е по тялото. Отзад гърба е много интересен, защото е с тези безброй много копченца. Но когато се облече, тила не се вижда и всъщност тези триъгълници отиват само те по тялото. Надолу има шлейф, който е с тази закачлива къдра. И естествено пак се прибира по същия начин назад, за да може да танцува. Искам да видя тези цветята. На мен лично много ми допадат розите, които някак си освежават роклята, въпреки черния цвят. Това е един от акцентите в моята колекция. Цветята, които са много актуални за лятото и за следващия сезон 2017. Пътя е дизайнерски. Микадо, тъфта, която е специална, тъй като само от този плат могат да се постига този ефект на самата кройка, както и на тази дългата пола, която е тук. А това е пола? Да, тя е пола с горно, което е
като кройка доста актуално при абитуриентите, тъй като някой от тях предпочита да са от две части и като световна тенденция двете части не са една до друга, ами има, да кажем, около 5 см гол пъп, който се показва. Отново за момичета, да, отново, с хубави фигури. Отново, разбира се. Просто момичета тренирайте, защото наистина роклите от две части са за момичета, които имат доста стегнато тяло. През май месец понякога е доста хладно. Виждам, че имаш предложение и с дълъг ръкав за дамите. Така е. Тази зелена. Има рокли, които са файгащи резон. Да. Всички, които не искат да бъдат с рокли. Има рокли и туалети, които са с дълги ръкави. Те мислят, че няма много да ги стоплят, но пък, защото от куприна, но пък доста елегантно стоят, когато имат ръкави. Това е един гъщеризон. Гъщеризон обаче е с вуал отзад. Да, се шлейф, широк е. Само когато се прави една крачка или въобще се ходи, може да се види, че е гъщеризон, ние че в прав вид, той като рокли. Нещо друго нетрадиционно има ли за всички дами, които не искат да бъдат с класическата дълга рокля разкроена? Ами мога да покажа тази къса рокля също на цветя, която е доста свежа и естествено тя е направена, за да може след това също да се ползва. Виждам отново, че задната част е по-дълга. Да. Прекрасно. Тук е прин с рози и с диаманти. Добре, и финално един съвет за всички дами, които все още не са тръгнали да търсят мечтаната рокля. Какво трябва да знаят абитуриентките тази година? Ами ако не са тръгнали, трябва да по-бързо да решат, да тръгнат, да пробват, да харесат туалет, да се естествено съобразят със съветите на дизайнерите, защото ние сме за това да съветваме и да избираме най-доброто за тях, да бъдат много щастливи, много позитивни и естествено много успешни в своята по-нататъчна реализация. Сега следва нашата рубрика «Теория на конспирацията» и днес ще ви разкажем повече за тайнствената гробница на богиня Бастет в Странджа планина. Мой гост е Асен Асенов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много мистика, тайни, необясними неща се случват в Странджа планина като цяло. Разкажете ни повече обаче за конкретно тази гробница на богиня Бастет. Истина? Има ли доказателства за това, че тя е погребана там или всичко е в сферата на мистиката и недоказаните твърдения? Темата е много интересна и аз така бих искал да започна от там, че всъщност това, което ние виждаме, винаги има история. Историята, която всеки може да прочете и по наши изследвания наистина се оказва така. Намерена е карта от един иманяр от турски произход и от тази карта всъщност тръгва цялата поредица от действия, която довежда и до тези неща, които всички знаем, и до смъртта на Людмила, и до разкопките, и до цялата тази мистерия, която витае до ден днешен, където ние продължаваме да посещаваме тази гробница. Тя наистина е гробница, много специално място в Странджа. И самата Странджа, знаете, че доскоро беше много трудно достъпна от гледна точка на хора поради спецификата на района, близостта до турската граница. Но в действителност Людмила Живкова, за която може спокойно да кажем, че всъщност тя е жената, тя е човека, който вкарва силно духовни импулс в България. Людмила е тази, която се опитва и вкарва доколкото може индийската и духовното наследство на Индия и на източния свят в България. Но това не я ограничава само до там. Тя разпростира своя интерес както и до богомилските следи в Плиски и Преслав, така и до мистериите на Странджа. Но там се засичат неща с нейното пребиваване в Англия, където всъщност по научен метод свързват се с нея службите и по научен метод те са провели с едни изследвания с специална апаратура, свръх дълги вълни, за които сонарите ги използват с подводници, да се търсят подводници. Английските служби всъщност виждат, че има кухина и тогава тя се сеща, че има една карта, така, че тази карта е стигнала при нея от баба Ванга, защото при баба Ванга тази карта е дошла.
препис на нея. В тази карта има информация, че на определено място в Странджа се намира гробницата на тази богиня. В детайли, местността как изглежда, че има скрити съкровища, но това са само предположения, тъй като тя е написана на език абсолютно недостъпен за, дори за съвременната наука, ако на някой попадне това парче, а то се твърди, че е скрито на определено място, тъй като е било преписано, за да стигне до Людмила. И тогава, когато тя засича тези две информации от тази карта и от това, което ви казват службите в Лондон, решава да направи тази злополучна експедиция. Какво става? Защо казвам злополучна? Защото Бастет, богинята Бастет, не е лъжица дори за нашата уста. Хора, които се избиват един друг, крадат и са готови да се унищожат, нямат място в този регион. Там е скрита сила и мощ, за която нашето съзнание не е готово. А коя всъщност е Бастет? Бастет. Това е... Египетска богиня, дъщеря на Амон-Ра. Това е информацията, до която аз достигнах, така ли? Бастет е родена в Странджа, тъй като на времето по суша е била свързана Странджа с Египет. И като тракийска принцеса е била заведена в Египет. На времето доста тракийци са отивали към Египет по ред причини и тя, въпреки че е родена в Странджа, попада в Египет. Но ние говорим само за едно от преражданията на Бастет. Тя има две прераждания, а всъщност като висше същество, ако ми позволите така да кажа, е отговорника, който е довел душите на земята. Тя, на нея се пада отговорността, системата на живот на земята, когато вече няма човешки души, да бъде засята, така ако мога да се израза, с човешки души. Това е Бастет в реалното си съществуване. Иначе като прераждане на земята има две прераждания. Ние сега говорим за второто. Когато е била като тракийска принцеса в Египет, откъдето всъщност я въздигат като богиня. Тя има една сестра, казва се Сехмет. Безпощадната са и казвали на Сехмет. Тъй като тя не е прощала абсолютно нищо на никой. Всичко е било по правила. Отклониш ли се малко, няма наказание, има смъртна присъда. Няма друго наказание. И така за малко да затрие целия човешки род, Сехмет. Защо в крайна сметка, след като тя отива в Египет, се предполага, че гроба ѝ е тук в Странджа планина? Защото... Как се връща обратно, какво се случва с нейната Странджа, житейска история? Както казахме в началото, тя е много мистична планина. Само малко по-надолу от Бастет се намира една местност Мишкова нива, където по научни изследвания с различни физични уреди, установено, че под мястото, то е много интересно, има един кръг от гранит, бивш храм е това, под мястото отдолу се чува определен нискочастотен шум, има определени аномалии електромагнитни и това нещо дава много интересни така следи на учените, но за съжаление, може би за радост, още не е изследвано в степен, в която може да излезе като официално доказателство, тъй като пак казваме, че това не е лъжите за всяко стая. Има много скрита мощ там и мястото е много силно. На времето там са обучавани жреци и са били пускани по целия свят, за да може популацията човешка да се развива. Ролята на жреца каква е? Да успява да опази племето, да го лекува, да го направлява, да се развива и да продължава да съществува. Жреците са хората с познание. Сега им казват звездобройци, астрономи, нумеролози, астролози и така нататък, но това са хора, които са обладавали определено познание. И тъй като винаги познанието е било за много малка част от хората, останалата част от популацията е трябвало да работят и да извършват физическа работа, за да съществува тази популация, имало и такива зони, където има определена енергия. Казват и кундалини тази енергия, земна кундалини. Или Фухат, Магна Аркана, Се Плюс и Звездна Светлина, Червен Дракон и така нататък. Има различни имена. Но тя захранва живота в човек. Без нея няма тревички, няма растения, няма нищо. Когато изгрее слънцето на пролет, всичко бухва. Това е защото просто се раздвижва тази кундалини земна енергия, която идва от Тибет, като паяжина по цялата земя и започва да захранва организмите и целия живот. Заради тази енергия ли богинята е погребана именно там? Това е едно от нещата, защото има голям блик, голям извор на кундалини. До един вид нейната енергия продължава по този начин да се разпростира и след смъртта. Това ли е? На Мишкова нива отдолу има
според учени, които всеки момент очакваме да публикуват изследвания, и според хора, които се занимават с древното знание, има един много специфичен излъчвател, така наречения GPS на Земята, спрямо позиционирането в Вселената. Огромна пирамида, която не може да се надраска по никакъв начин, която комуникира с ядрото на Земята и Слънцето. Това са електромагнитни вихри, които се предават една част от деня нагоре към Слънцето, една част от деня надолу. И това нещо позиционира Земята в различните системи, различните измерения в Вселената. Но то е свързано с различна комуникация, с различна енергия. И една от тези точки е именно където е богинята Бастет, където е била в кухината долу поставена. Кога е направена първата експедиция там и вашия досег с официално, това? Официално се твърди, нали, официалната експедиция, която Людмила прави там е 81-а година. Т.е. тя не отива, тя разпорежда да се случи това нещо. И аз имах така честа, не честа, но да речем, имах възможността да се познавам и с бившия кмет на Малко Търново, който почина. Имам и видео с него заснето, снимах си го любителско, как той разказва какво е видял, като остатъци от немска техника, руска, какво са изнесли от Мишкова нива на каруци, с кои е говорил от каруцарите, как е транспортирано до Бургасо, там къде е отишло и така нататък. И каза, че е видял много неща. Но, това го каза малко преди да почине, явно човека цял живот се опасяваше, че може да бъде преследван за това нещо. И познавам, разбира се, Илия Прокопов, който е единствено оцелял от експедицията. Той човека предпочита да не говори. Затова той си има причини за това, разбирам го. Но всеки, който се опитал да рови, му се е случило нещо. Дори нашата експедиция, която направихме, видяхме няколко неща. Ние бяхме 7 човек, имаше адвокат с нас, имаше икономист, двама икономисти, имаше с различни професии хора. Ние една вечер видяхме така част от нещата, за които се твърди, че са видяни от тази експедиция. Какво видяхте? Видяхме светлини, видяхме на скалата светлини. Тя светна като... Сега гледате един плексиглас, който отвътре светва. И се появиха триъгълници по скалата, които се движеха, пък ние всичките 7 човека. Всички ги видяхте? Всички. Всичките 7 човека ги видяхме. После сме се събирали на кафе, на разговори. И абсолютно всичките видяхме едно и също нещо. Дори аз съм го разказвал по едно време, когато се стъмни, падна мрака, нали? Бяхме долу, точно до входа на пещерата. И когато започнаха да се появяват тези неща, много странно чувство се появи в нас. Така, състоянието на възприемане беше много различно. В един момент се обръщам и виждам, че както бяхме пръснати в разстояние на около 10 метра един от друг, така сме вече плътно, рамо до рамо, един в друг сгушени. Сякаш някой търсеше закрила от другия. Някакси племенната памет ли се появи, не знам как да се изразя точно, но всичките сме бяхме се скупчили и се питахме, виждаш ли това, виждаш ли това, виждаш ли това. И се виждаха и триъгълници как се местят по скалата, и колони, и светлини, които излизат от земята. Това около 20 минути беше. Какво е обяснението ви лично за вас, от научна гледна точка? Как възприемаш нещо, което не разбираш? Как си го обясняваш? Ами, да ви кажа, аз отдавна се занимавам, 25 години вече с такива неща. Правим експедиции в Странджа, постоянно правим. Те затова ми казват и Асен Асенов Хермес в Фейсбук. Приятелите така ме кръстиха, Асен Асенов Хермес, не съм аз. Защото постоянно обикаляме по светилища и по богомилски следи. А те са вързани нещата, защо богомилите тръгват от Странджа и защо бастете в Странджа. Нали, дори сега имаме на 8, 9 и 10 април събор богомилски в Велики Преслав на тази тема. Защо Ванга казва да не но, се рови там? Но, е? Да, исках да вържа нещата, защото това познание, всъщност той идва от Египет. Бастет скрива огромна част от състоянието на историята до момента и бъдещето, скрива точно в тази гробница, включително и системи и оръжия дори, които са много опасни, ако се използват от непросветени хора. Скрива го в Странджа, защото, както казахме, това е едно енергийно място, точка, блик на кундалини, до един огромен източник, който позиционира в цялата Вселена Земята. И самата тя е родена в Странджа. А защо не се рови там? Който пипнал? Да, ясно е, но какво е обяснението? Защо? Ами, защото какво е обяснението? Свято място? Представете си, че вие си направите един хубав двор, една хубава градина, която да храни много хора. Изведнъж се появява, с извинение, едно прасе и влиза в градината. Ще го търпите ли?
Вашата експедиция беше само единствено наблюдение, без разкопки, без досек. Не, не. Това абсолютно смятам, че надявам се да го чуят много хора. Там не трябва да се пипа все още. Mm-hmm. Който е пипнал, дори от нашата експедиция, сега няма да споменавам имена, но дори от нашата експедиция двама човека имаха намерение да се разшумява, да се организират хора, да копаят, да се разбере истината. И мога да ви кажа, че кучето на едната дама, кучето, което тя гледа от години, скочи и отдрапва устата и 6 месеца не издържаше на слънце, защото устата й беше като на бастет. На котка. Много страшно звучи това. Да, това е истина. А има ли чувство на страх, когато бяхте там, всичко това, което видяхте, или не е това чувството, което бяхте? Не, чувството на страх не е. То е много различно чувство. То не може да се опише с думи. Защото споменахте, че сте се събрали в Да, имали всякак сте нужда... търсишме, да, просто мозъка ни не е... Това е моето обяснение, личното ми обяснение. Нашия мозък, понеже работи с аналоги, не може да обясни това, което се случва и търси най-близкото нещо, за да го разпознае като явление и събитие. Но като не може и съответно търси помощ по някакъв начин, пък ние бяхме приятели един до друг и някакси това нещо неизвестно, което ние не сме се сблъсквали с него, не знаем какво става и сякаш ни сплоти така ни един до друг като общност. Ни гледахме, търсихме подсъзнателно закрил един към друг. Но нищо страшно, нали? Не е нещо, което човек да се плаши. Но всъщност знам хора, които са се губили там. Дори преди една година имаше човек, който при едно такова пътуване решил да се дръпне от пътя, да отиде там по малка нужда и го намериха след 3 дни. Добре, че намерил едно изворче да пие вода. И каза, че всъщност той си е помислил, че е мръднал само 3 метра и 3 дни не е могъл да намери пътя. Значи има нещо, което влияе на ориентацията в човешкия мозък и това са специфични излъчвания на това място. Според нашите обяснения, но то е засичано. Аз много добре знам, че службите няма да тръгнат да разпространяват тази информация, но при едно нормално изследване ще се видят аномалии. Електромагнитни, звукови, всякакви. А намирате ли някаква причина ясна да няма официални археологически разкопки там? Няма и в Царичина. Умишлено да се спират? Няма и в Царичина. Няма и там. Няма и на много други места. И на горе на Белинташ няма. И на Кръстова гора няма. И на Караджовка. Каква е причината? Зони с специфична силна енергия. Източници на мощ, непонятна за нашия разум. И ние нямаме право и нямаме, дори моралното право нямаме, да се занимаваме с енергия, която не познаваме, при условие, че сме готови да се избиваме един друг за надмощие, заради его, заради пари и власт. Това е ниска вибрация. В никакъв случай не трябва да пипаме такива неща. Вие след този път, за който ни разказахте, връщали ли сте се там? Десетки пъти. Всяка година правим посещения, но на определени дати, при определен ритуал и така нататък. Веднъж два пъти се опитахме да тръгнем и така и се пукахме гума, валеше дъжд, спряхаме. Чувала съм, че за да отидеш на такова силно енергийно заредено място, трябва да поискаш разрешение. Точно така. С нас има един човек, който е... Трябва да влезе в малко друга материя. Значи има школи на Земята, теоргични, талматургични, окултни, езотерични. Този човек е от вътрешната рилска школа, наречена Самая Самат, и е в пряка връзка с Бастет. Ето казвам го. Много хора могат да го кажат и потвърдат. Без него не ходим там. Когато той каже, че може, тогава. Кое е познанието, което искате да хората да знаят? Това, което вие сте изпитали, видяли на това място? Познанието не е толкова важно, колкото добродетелите, които човек трябва да има в себе си. На такова място се ходи първо подготвен, второ с благовение вътрешно, с уважение и трето с чисти намерения, не да се използват за корисни цели, а след едно отиваш в храм, благодариш за това нещо, но трябва да си подготвен. Най-малкото е глад, минимум един ден. Добре, много ви благодаря за това, че бяхте днес при мен. Асен Асенов за светилището, всъщност гробницата на Бастет в Странджа планина. Сега останете с новините и Деси Пейчева за най-важното до този час на деня. Продължаваме и след 17. Вижте темите. Във всеки следобед с Криси ще видите още. 30 години от изстрелването на първата орбитална космическа станция МИР. За българския принос в изследването на космоса, директорът на Института за космически изследвания и технологии, професор Петър Гецов.
В рубриката ни лица посрещаме приятелите Енчо Кирязов и Йордан Йовчев за петото издание на спектакъла «Нощ на звездите». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.